И здравейте! Това ще бъде вторият клип от канала ми. Именно това ще бъде как да свалим текстчър пак на Майнкрафт. Така. Сега ще използвам някои текстчър паци от изтеглените ми. Примерно са така, тук. Ей, те всички ще ги махнем. Оставим тук. Така. След като изтеглите текстчър пака, не инсталирате нищо, а само ги дърпате и ги поставяте в Resource Packs, така ли се произнася, не знам. И буквално сте готови. Тук ни гледайте постите ми. Аз да взема да изкарам Майнкрафта. Нямам Майнкрафт май. Ето. Ако не зарежда като хората. Нищо не тук ще скарам. Така. Ето го. Майнкрафт. Сега да видим дали ще работят и дали ще излязат по-точните. Да се надяваме. Не с мен не е прескун, защото има работа. Само докато зареди. И момент само. И така, ето, сега съм с Minecraft първата версия още. Ето Texture Packs, тук не ми ги излиза. Но, защото съм на първата версия, ето, тук са някои стиглени мапа. Така че, щом не става с първата версия, ще опитам с втората. Така, вече съм тук и ето, бахте бъга. Ето, Rescue Packs. И ето ги. Всичките. Така, сега ще видя как е. Така, така ще бъде. Само да го наместя, за да ви покажа, че работят. По-добре е с нормалния текстчър пак, но ако искате, може да си го променяте след като гледате този клип. А говоря малко по-силно и с малко и по-лошичко, извинявам се. Да заради се Word. След като зареди, ще се опитам да ви покажа, че работи. Така, само момент да го спра. Така, ето, завърнах се, трябваше малко да заради, ето как изглежда единия Rescue Pack. Ето. Ето така изглежда единия Rescue Pack. Общо взето има всякакви от Minecraft форума. Тук виждам кони и прасета. Да. Сега ще ги заобградим.
Само докато не зала. Майка ти кон. Мъри там. Извинете. Та ето го текстчър пака. Така. С това. И това бях аз Сиво. С този смешен така урок. И чао! Дано да ви хареса клипът. Не забравяйте да се абонирате за мен. И до скоро!